Гергана? Ти ли пръдна преди малко, бе? Да пръдна ли? Не. Как, не го ли чу? Да. Признай си, бе, то е човешко, бе. Ние може да сме изперкали, ама не сме глухи. Не, нали ти казах, бе? Тогава от какво така ми се запотиха очилата? Откъде да знам, бе? Признай си. Ама какво искаш да си призная? Ти просто си изкофява и ти се пречуват разни неща. Сега сигурно беше радиатора. Кажи какво става. Нищо не става, просто много ми се ака. Вчера в даскалото се насрах. Какво каза? Верно ли ма? Я пак повтори, че нещо не те разбрах.